Здрасти! Айде, привет! Отново на поход. Този път към живата вода, тук на Витоша. Да. Не сме ходили до сега, сега ще видим какво ще е. От отдавна му се каниме на това място. А тук тази табелка говори много. Има гледани. Сега ще видим, ще видим гледани. Надявам се да не. Ама те ще се сплашат от камерата със сигурност. Еми, да. Както стана ясно от предишните видеа, снимаме ли, животни няма. Да. Изключиме ли Не камерата? снимаме ли, всичко се появява срещу нас. Да. Зми, гущери, лисици, всичко се показва. Но когато снимаме, нищо не се показва. Да. Така че сега ще видим. Нагоре отива. Сега пътеката се очертава много готина. Лекичка. За сега е приятна пътеката. Значи живата вода или е крокодил, или е дракон. Да. Според картата ще ни отнеме час и 10 минути, за да стигнем до там. Ако се движиме бързо, Еми, така ще си разходваме лекичко. завиши се. Щом го дават час и 10 минути, това означава, че ще стигнем за повече време. Ако ние не бързаме. Ако се движиме бързо, това означава, че няма да стигнем за 1 час и 10 минути. Еми, да. Тук става по-тесна пътеката. Не от тези дни без облачетата, ама за връх малко не става. Ами, днеска беше Искахме да отидем на големи връх, другия път. ама другия път ще отидем. След 2 седмици сме на големи връх. Ще да кажа нещо, си забрих мисълта. Да, значи първо отиваме до чешмата на живата вода. Да, и после на пещерата, където Точно така. извира. Точно сме на пещерата. И ако остане време, може да отидем до язовир Студена, който е там. Да. По някаква пътека ще хванем сигурно. И това само ако остане време, защото ще походиме доста. Тук всички беседки са заети. Ако е така пътеката до чешмата, да не е открита, до есенчесто ще е топ. Не си ходил от тази страна никога. Ами тук Охо, чакай. за първи път. Червена и синя маркировка валя тук. Да. Не мисля, че я забеляза. Ами не съм, защото пътеката си е хубава. Тук и маркировка много не ни трябва. Аз си ги следа. Коя маркировка ние следиме? Ами, нашата е... Да видим. Може да е синята. Синята е нашата. Аз си предполагах, че е синята, защото нали водата от небето е синьо. Има лойка. Да. И това сигурно било лекичка някаква. Тук е пресъхнала. А червеното може да бъде към вулкан.
Да, видно се е вулкан и без това. Тази рекичка е пресъхнала обаче. Да. Не знам коя била. Жалко. В тази част има много мечки. Пресъхналата рекичка. Само да не се окаже, че чешмата е пресъхнала, ама не знам. Чешмата ще бъде пресъхна. Ами да не е. Да. Че времето е чудесно. Покажем малко пътеката. Тук има някакво разклонение. Да видим къде да хванем ние. Там виждам някаква маркировка. Не сме на там. Не. Точно на такива места трябва да има маркировки. Нали? Да. Синя или червена води от тук? Ето е там маркировката. Има зимна маркировка тук. Да. Тези диетите са зимна маркировка. Тук на трупа Ма на рубежа стражите Там нямат няма. зимна, защото те са с един връх. Ами, може па и някой да направи, ако доста хора почнат да ходят и зимата, да? Ама там няма толкова сняг и е Да. открито. Не е нужно толкова. Докато тук е гора и си трябва. Там едно местенце за отдих. Значи тук е чудесно за пикник. Да. Табелчица. Нископланинска обиколка. Вече почти всичко става зелено. Още всичко не е станало. Както казва един наш ютубър, боли мечката! Доста мухи има тук. Да. Фиготни боли. Зад нас имаше хора, може би останаха. И много бързо върви. И ние вчера никъде не ходихме и сега ни се ходи. Тук една седмица подават лошо време с дъждове. И само днеска някаква така дупка се получи с хубаво време и веднага се изтървяхме. Това не са тия мухи на морето, където хапат. Да. Някакви други са. Тук още табелки. Защото там ми се видя, че е само червената маркировка. Всъщност сме си направил път. Всъщност червена маркировка трябва да.
Аз се обърках по синята линия на картата, където ни опътва. Иначе пътеката е червената. Ей, този някъде е тръгнал. Ама доста е красив. Става все по-тесна пътечката тук. Да. Може да се стане за един крак. Тази пътека. Въпреки, че е много известно място и много хора идват тук, не е лошо да си гледаме в краката. Да. Като по принцип змийчетата много не ги интересуват, а? И си се пекат на пътеките. Колко мухи. След мен е истина маркировка. Да, ние сме по червената. Те върват заедно май до водата. И после се разделят. Някакъв паметник има. Окей, добре ли? Добре. Супер. Ого! Срещахме първия гигант. Привет. Добре, срещнахме първия гигант. Това приятел бе, тук няма да видим гигант. Жалко за тази рекичка. Изглежда била доста готина и красива. Обаче, що пресъхна. Много ми е болно, като видя пресъхнали рекички. Привет. Защото на мен ми е любопитно на каква височина сме тук. Защо не мога да видя?
на около 1000 метра сме тук. Всъщност е тук май е текла вода. Това да не е коритото на рекичката. Значи ако не е била присъснала, ще трябваше да минаваме през нея сигурно. Ами аз чух, ама гледам да не му обръщам много внимание. Защото на стражи на Любаш имам чувство, че всичко се движеше около нас. Не, на Любаш не. Само чухме един глиган. Ами аз си чух всичко. Сега гледам да не обръщам много внимание на това, което чумка. Защото не знам какво е. Нали? Или змийче, или гуска. Добре. 960 метра височина. Не е зле. Доколкото четох, на водата трябва да е 1200 метра. Тук някой е тръгнал за Дубай. Да. Ело тук, че има кал. Много е приятен пътек. Да, супер. Наистина за разход. Ръкичката сигурно е била много хубава. Също. Въпреки, че не го дават днеска дъжд долу много, да си пусна програмката за гръмотевиците. Така да е по-спокойничко малко. И така.
Значи по-хубаво време не може да искаме. Хем е топличко, хем леко подуха така. Това е най-якото време за мен за разходка в планина. Охо, една маркировчица пропусна. Не съм видях я. Тук пътеката е голяма и така хубаво тъпкана и няма много нужда от маркировка да гледаме. Не е като на дивите върхове там. Примерно тази горичка, точно преди да стане откритото на Любаш, там ако няма маркировка, като нищо може да тръгнеш в друга посока. Само виждам някакви красиви боболешки на пътека. Еми, тръгнали са си по работа. Тръгнали са на пътешествие. Тока гора. Да. Горе почти се стопил снега до 2000 метра. Останал е само над 2000. Даже като гледах на камерите на Алеко, няма сняг там. Не виждаш ли? Горе, почти няма сняг вече. Да. Да видим дали ще се види там горе. На първата сянка спираме да пием водица. И сокчето от бъс изпили го. Да. Ще се развали. Ако знаеш каква жега е в раницата, Със сигурност. а в колата да не говорим. Там бързо се проветрява. Да. Аз изпарих там. Привет. Закачихме се тук. Там има някакво като врата. Да, но е разрушено и заставено вече. Било е пейки и табела. Какво има? Пейки за сядане, за почивка и табела. Само че не се поддържа и природата вече почва да си го взима. Ама нещо не идва сянка. Там мисля, че влизаме в горичка пак. Така да видим.
Да, че нещо ни идва сянка. Не вижда сянка. Ми не. Ето тук почва вече сянка. Значи толкова е приятно. Ма да е пътека много приятно. Жестоко е. Чувам вода. Ето тук има вода. Да, чувам вода. Ето тук е рекичката, ама. Интересно защо не отива надолу. Някъде се отклонява сигурно. Еми, нали водата си? Тя виж тук какво има. Това е някаква тръба, че ли е спукана тук. Виж като дирче е станало. Да. Като водопад, вместо да отива надолу, нагоре. Това не е от реката, според мен. Може и някаква тръба да е спукана. Как се от реката? Значи има доста силен, много силен вятър и водопада се обръща да пада нагоре, не надолу. Не ми се вява това да е извор. По-скоро някаква тръба се е спукала. Сигурно тръба. Така че реката продължава да си е пресъхнала. Тук. Ето е реката пресъхнала. Ама ние трябваше да пием вода на сянка. И изпуснахме сянката. Следващата. Виждам една страхотна сянка. Да, сега. Ма не тази сянка, а другата сянка. Нали? Да. Там ли? Да. Добре. И Тук каква сянка има? забравихме да се напръскаме за кърлежи, така че трябва да напръскаме сега. Ето и тук има вода. Да. Интересно, защо тук си тече, а долу не тече. Тя си измисля път. Може да си роби ви дупка във водата. Охо, там виждам хора, които се качват. Добре. Деш сега да пия вода. Нищо не съм си затворил хубаво бутилката и усещам, че ви е мокро. Yes. Я да има сега. Да, по-добре. Ти ще пиеш ли? Ти вада ли? Аз не искам. Добре, продължаваме тогава. Много ми е интересно живата вода, на какво има вкус. На живот. А може ли да се пие тогава от нея? Предполагам, че може. Тя там извира, защо да не може. Да. Дано да пише, аз съм чувал, че нещо е лековита. Може, забравих да проверя какво точно се лекува, но там да пише. На нулата сигурно трябва да Не знам до къде води тази маркировка. стигнем. Може и до пещерата, да където извира. Ние ще видим живата вода. Ще се задраскам тук крокодил ли е, дракон ли е. Сигурно. Каквото ще да е много готино направено, аз поне на снимките я виждах. Ма със сигурност ще бъде дракон. Ако е крокодил, трябва да е много голяма устата. А на драконите са по-малки устите. Така ли? Да. Значи крокодил е по-малко от дракона, ама с по-голяма уста. Дракона е по-голяма, ама с по-малко уста. Драконите са по-големи.
Защото лети от... Едно приятелче отпред. Привет. Говореха на немски. И чак от Германия са дошли. Живота вода. Мисля, че доста хора срещнахме и мисля, че доста хора ще срещнем на водата още. Супер. Няма да се сами, значи. Тук си тече сигурно водичка между другото на реката. Това сигурно е рекичката от живата вода, като извира. Да. Привет! Привет! Мисля, че срещнахме доста вече. Тук е толкова готино за разходка. Но да, виж каква е широка пътеката. А тук... Но тя става малко голяма. Ето по-натам ще снимаме рекичката. Значи обожаваме такива гори с рекичка. Да. Няма проблеми. Така. Значи, малко съм изненадан за слънцето. Продължава така, ще трябва да извадя шапка. Защото аз мислих, че в гора ще ходим и ще е сянка, ама то нещо... Добре, че аз съм с шапка. Да. Защото там, където спряхме, си личеше, че ще има доста слънце на пътеката. Тази рекичка... Обожавам шума на водата. Изкачва. За първи път, откак сме тръгнали, Няма изкачване. по-стръмничко изкачване дойде. Малко изкачване. За нас това не е нищо, разбира се. Ние сме опитни вече. Щом сме изкачили стража и не сме се отказали, значи Да. го можем и тая леснотия. Разбира се, ти камен дел си качвал и черни върх. Хубаво, ама те са лесни. Черни връх не беше чак толкова лесен, ама... Ще видим Си го по-късно. скачих. Да видим как се движиме, ние доста бързо ходим. Ние за сега един път сме почепили. Има доста още. Някъде около половината сме минали.
Много ми харесва, като видим някое диво животно. Ще се очудиме даже. Нали когато снимахме, не излиза животни. Ще се очудиме точно това. Нали, това от една страна ме успокоява, но от друго пък малко ме яд, че е хубаво да срещнем някакви животинки, да ги поздравиме. Глеганите няма да ни поздравят, ще ни нападне. А от камерата ще... Защо па да ни напада? Ако сме с камерата, няма да ни нападне. Никой няма да ни напада. Червена, но и синя маркировка. Да. О, така хубава горичка идва. О, да. И рекичката става все по-буйна. Накрая може и да има водопад. Може. Сигурно Жив ще, водопад. сигурно ще е мъничък. Ма може да е жив водопад. Може, да. Нали е жива вода? Значи жив водопад. Да. Ами А аз каква е тази маркировка бяло-черно? не знам. На друго място води някъде, сигурно. Може да е някаква стара. Аз не знам. А мисля, че живата вода е кръстена така, защото е някаква лековита. Еха, ето ти малко водопадче, нали искаш? Ето там. Виж да? Аз се предполагах, че ще има един водопад. Мини водопадче. Ама па е много готин. Да, много е готин пък. Тама не жив. Тук е имало сигурно някаква пътечка. Всъщност рекичка, де. Да, тук е текла вода. Привет. Годинта са и 40 и нещо. Да. Хората се прибират, ми са отима. Да. И така да, за къде бързаме? Тук си стана по-ниска пътечка, вече тесна. Да. Уха. Ох, сенчица най-накрая. Най-вероятно ще се наложи да си точиме вода от живата вода. Защото ще ни свърши. Това е топличко. О, ти имаш 1 литър. Тя ще свърши вече. Вече не е 1 литър. По-малко.
Пробери тези ми и водата ми ще свати. Закопчали? Не, ще сложим водата. Опа. Вкусна водица. А ти искам да ти кажа нещо много хубаво. Много после. Толкова ли е тайно? Да. Сега всички хиляди, милиони зрители се чуят. Няма да е толкова тайно. Знаеш ли какво щях да ти кажа? Да. Възможно е. Възможно е, да. Да. Аз не съм те чул да кажеш как сме тръгнали. Ами аз съм... Защо го кажа за пред камерата? Мале, красоти. Значи колкото и милиони пъти да съм идвал на Витоша, си е планина, красива и никога не може да ми омръзне. Както и нито една планина не може да ми омръзне. На Любаш мога всяка седмица да ходя и няма да ми омръзне. И на Витоша съм ходил милиони пъти и пак не ми омръзне. Любашчето е страшно. Да. Защото диечите са чак там горе. Това е някакво разклонение тук сигурно. Има разклонение тук, да. Значи ние сме направо. Само направо. Натам е. Натам е към Кладница, май. Се минава или към язовира, не знам точно. Ама ние сме почти стигнали до живата вода, още малко да става. Засечаш ли време колко минути сме изминали? Ами не засичам, но камерата записва 45 минути, така че може би наистина за един час ще стигна. И без 10 минути. Колко много табелки. Сигурно. Хайде сега да видим. А в Стара планина на една хижа, тук и тук само табели. Да. Табели. Табелите от тук са на там, а табелите от тук са на там. Виж там, накъде е това? Меча чешма. Конен маршрут. Там. Нископланинска обиколка. Меча чешма. Боснек и живата вода 300 метра на там. Още 300 метра. Значи сме си на прав път. Кичката става много готина. Трябва да намерим место, което да снимаме поне един час. Яко! Ей, сянка. Привет, привет.
Тук вече си дойдохме на думата. Да. А, Любимото ми е да чувам природата в гората и да се разхожда. това ми е най-любимата гора на мен. Погледни. Да, и на мене вече. И на мене вече. Ето тук Ого! малко вилчета са станали. Къде е пътеката, бе? Така сега. Там по камъните ще трябва да минем някакси. Това ли е пътеката? Да. Не очаквах да има такова екстремно. Странна работа. Сега да видим сега как ще бъде. Странна работа. Да чакай да видя тук дали може да мине. От тук ще минем. Първо аз ще мине, после ще те хвана тебе. Чакай така тук. Добре. Сега. Това беше лесно. Ама сега. Какво стана, бе? Това беше много екстремно. Добре. Минахме през жива вода. Ами... Да, е тук да мина. Тук си имам с колелета се пускат. Да. Още малко сме на чешмата. Тук гледам колко хора има отпред. Значи сме на прав път. Те се вливат сега пътек. Да. Чакай да хвана. Не, чакай да играва се. Привет. Няма как. Лоша работа. Гледай. Това ли е живота? Така, ела сега да видим. Гледай да не стъпаш много по мокрото. Да е оттам по листата. Е тук. Да, бе от тук. Може ли? Ето там долу стъпни, бе. Защо се качваш? Ето там. Охо, ето е живота вода. Знаеш, че е крокодил. Добре. Съглед.
такива ходилки. Аз мисля, че ще бъде по-малко с мата. Айде се селата там. Ето тук е гора. Ела да видим пещерата, където извира. Усещам, че съм се изпотил. Да. Чакай малко, там май... Абе, това е градище. Да. Да. Ако иска си превери това. Шапката фаницата си превери, да няма. Еха, красиво. Какво е това? Божа краличка. Така ли? Да. Я ме прибери в... Е. И ми дай тефтерчето и химикала. Това защо не си води записки? И химикала. Какво ще си запишеш? Ще се задраскам дракона. Дракон. Я дръж малко да затвори. Ама не, пребери ги. Дръж. Вижте каква ракита. Да. Хубава е. Жестоко е. Ако не е хубава, не знам. Той ме живал със сигурност никой няма. Само да видим дали хванахме правилната пътека до пещерата. Тази пътека е много готина, ама къде води, не знам. И къде? Да, Там където сме ние ли води? да. Супер! Така. Стъпаш тук. На този камък скачаш. Така. Полевечката! Поне 20 места си харесах за снимане на реката. Може да си изберем място за хапане. О, да. Аз Там, вече съм гледана. аз даже си избрах вече място. Ето тук на това дърво, на връщане. Е там на дървото си седнеме. Ще си клатиме краката. Не искам там. Искам да живо каче. Там беше много пълно с хора. Нямаме място там. Себе тая. За мен. Охо, тук има укулеле. Ето ти още водопадчета там. Това е по-голямо водопадче. Нали? Хайде още малко сме на пещерата. Пътека. Наляво. Да, тук. Наляво. Наляво, давай. Привет. Там виждам вече някаква табела. Това е пещеричка.
Еми тук извира това. Трябва да се влезе ли? Вътре има някакво парахливче. И на мен не ми стиска да влезе. Yes. Това си е пещера, просто тук е направено с бетон малко. Еми. Ето. Стигнахме крайната цел, точно за 1 час. Да. Няма и 10 минути. Няма и 1 минута. 1 час точно. Какъв въздух. Тая пътека на къде го е? Някой път ще бъдем подготвени и можем да влезем там. Много красиво. Аз сега си намеря местенце да хапнем. Аз искам при крокодил. Добре. Само да ти кажа, че вече мен ме болят краката. Ай, Защото нали тичам. ще ти мина. Сравнително лесна пътека. Точно за така релаксираща разходка. Там има пътека. Хайде да ядем при крокодила. Добре, ама тук е много хубаво. Не. До рекичката да седнем да хапнем. Пък после ще отидем на крокодила. Както искаш. Сета. Привет. Ма виж как е направена от камъни. Да. А всички други са направени дръжките като от метал, нали? Да. Много странно. Само те да знаеш, че тук ще се качиме после да снимам реката аз. Само трябва да намерим къде минават хора и да не се запишат на камера. И пък където няма паднали дървета. Нали? Да. Охо, там има скрито водопадче за сега. Да. Ама ние много водопадчета видяхме. Или ето и до това ще отидем. Искаш ли да стигаме преди много да обгледаме водопадчета? Ами не знам дали ще може тук да стигнем до него. Като скрития водопад е много малко. Охо, ама тук има много по-малко водопадчета. Ами натам трябва да прехвяме натам. Добре, айде корем да... Не е много удобно. И естествено ще го снимам. Трябва да намерим спокойно място на реката. Без водопадчета, само леко да се чува водичката. Някъде на спокойно трябва да сложим камера. Бяло-черно. Да, това си имам някаква стара маркира. Но е страшно красиво. Сигурно преди тая ръкичка е била път. Ама на времето на динозаврите сигурно е било до тук вода. Ти казваш, че витоша ти е умръзнала, ама. Виж ли колко места има От още да се другата види. страна не е умръзнала. Трябва да отидем до огнището, там да видим какво може да снимам. Аз още оттам не съм. Тук може някой път да се запали, мога ли да го снимам? Може, да. Това е много добра идея. Само да не палиме на село. Ето тук си
няма нищо. Да. Еми, за сега е това. Сега да намерим място за хапване. До крокодилската глава ще хапнем сигурно. И така. След малко продължаваме. Нещо купица. Но е студена плата. Не. Ага, куча. Хапнахме пици, Да. пихме от живата вода. Сега ще върнем където няма пътеки. Точно така, по поречието на реката. Да. И ще си намерим място, където да снимаме за един час реката. Да. За АСМР звуци. За сън. И мисля е тук да пресечеме. Аз не мога да. Напротив, можеш. Наканата и там. Готово. Така. Тук няма пътека. И тук на там Чакай аз да мина първи. има скрит водопад. И ние можем и... Защото ние го чухме, не сме го видяли, но така предполагам. Ого, виж колко гъби. Да, но тук не знам. Вярно я. Ето. Гъби. Не ги пипай, защото не знаем какви са. О, аз не обичам даже гъби. Гъби от магазин. Така. И това не са гъби от магазин. Ого, тук не ми изглежда хубаво. Да. Ого, там има малко водопадче и там виждам. Ама голямо не виждам. Значи ще трябва да скочим на тази пътека, защото тук има много паднали дървета и няма да може да минем. Да. Или Трябва- пък- Или от тук да се промушиме. Не. То няма как иначе. Нали трябваше да се качим горе и така. Нали не, може от тук да се промушим, майде, защото аз тук не виждам място за снимане. Да. Така че ще се качим на пътеката. Ще отидем по-натам. На по-диво место. Ево тук дай. Да. Чакай, че тук е много стръмно, бе. Наистина. Давай нагоре. Аз нямам идея как ще стигнем там. водопада. Сега ще видим. Ние сме се свикнали с природата и се знаем. Да. Ого, там виждам някой. Да. И това си е водопад. Точно. Да.
Да видим от тук. Тук има пътечка. Охо! О, той тук ли има чешма? Да, и от тук избира вода. Това не го знае. Да, я. Сега го виждаме. Страхотно. Много е готино. Даже тук... Абе, и тук е чиста водата. Да, тя избира от Ма то това си... пещериската. Еми също... Значи и това е жива вода. То тук продължава тази пътека. Тук има друга пътека. Или ми се стърва. Че има друга пътека. Добре, минаваме. Не минем. Тук ще се върнем да снимаме едно кратко видео. Да. Може да го гледате в YouTube, когато го пъснем. Точно така. Даш, тук си гледай в краката, да не се хлъзнеш. Ао, е там станало много красиво. Ого! Тук е страхотно. Да. Виждаш ли там дърветата, където спират водата? Да. Това в Каравелово, там пламена разправяше за наводнението. Да. Мисля, че точно е така е станало из гората. Събирала се вода, събирала се. Тези дървета отведнъж се разрушават и водата полита надолу към селото. Да. И повлича всичко. Точно е така. От връх Богдан го казва. Така. Той връх Богдан, ако сте го качвали, знаете, че е много скучно. Така. Няма въобще глед. Тук внимавай да не се спънеш. Но тук пак има паднали дърви. Има, да. Гледай си само в краката. Аз въобще не гледам съм да. Верно съм краката. Тук е Абе, имало, ние все едно сме някакви ексклюзиви. тук е имало огнище. Абе, ние все едно сме някакви диви ексклюзиви. Обичалях си тук. Ето там има някакъв череп на животно. Да. Аз за първи път виждам на череп. На животно. Така, тук не виждам много място за снимане. И това ще продължим на там някъде. Но видяхме череп на някое животно. Да, ето го тук снимам. Ето го там, във водата. Някой мечешки е ял някое друго. Заешки, може би. А глигански? Ние оттам дойдохме, не? Да. Ама дали? Обикаляме като диви кози. Ама... Не знам дали от тук дойдохме. Всъщност, айде от тук да минем да видим пък водопадчето. Нали през водопада искате да... Да, няма водопадчето. Не мисля, че отидохме дойдохме. Не сме дошли от тук, но тук ще минем. Дръж на здраво. Ого, ето ги водопад. Не знам как ще го снимаме. Да. Там някакъв кучеци иска да топне в водата, като гледа. Еху. И тук на това... Тънал.
Și că două водопад. Не знам дали ще води. Тук е много хлъзгаво и падава нагоре. Да. За да не полетиме към водопадчето. Поне да Ево се тук, скъпим. Опа! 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 А това иволчето къде беше? Ето го там. Да. И това е изворче. Као. Аз си много ме радвам, че го намерихме. Да. Мислех, че тук не избира вода, ама той избира. Страхотна работа. Там има някаква картина. Това е красота. Да. Има там някаква картина. Това е икона. Да, икона. Охо, виж! Хора, вижте, тук има малко водопадче с карито. Не знам дали се вижда. Седи. Така. Вече сме надолу към колата от живата вода. Да. Много яко беше, нали? Да. Там имаше скалички, секатери. И водата беше много вкусна. Да, горе-долу. Малко заваля, но Сега спря. сега тук пак през екстремния участък трябва да минем. От тук минахме. Ами чакай, първо аз пак да мина. Така. Чакай. Мислех, че на онзи камък трябва. Готови сме. Охо, тук се е образувало. Виж какво. Водопад. Да. Интересно, голяма река. Много е стръмно тук, бе. Някъде се отклонява силно тази река, щом не стига чак до долу. Е доста пълноводна и голяма. И да пресекне чак до долу не се вярва. Да. Сигурно има отбора всичко. Днеска без диви животни. Но не се знае да имам още половин час до колата, така че може да изкочи някой бриган. Не сме сигурни. Ехей, това готина полянка. Я да видим дали има вече сигнал тук. Какъв сигнал? Въобще няма. Че какво?
Какво? Че няма гъмотевици ли? Не, нямаме телефон тук. Ми кажи, че нямаме телефон. Това казвам. Дали има сигнал, ама все още няма. Тук не обичам много места, където няма сигнал. Штурците. Стана ли ти топло? Да. Еми, айде тук да се влечеме, защото и на мен ми стана. Аз вече се отпичах. Дръж камерата. Дай, свали яко. Границата. Виж там колко хладно беше. А тук стана жега, да. Много горещо. Ето е пътечката. И напред. Имаме тия сивите облаци там. Са ни напръскали малко. Да. Важно е, че няма гъмотевици. Да. Към колата. Да. Още. Ние всъщност от кой директ тръгнахме? Кой директ? Тук 46-ти, долу при колата 60-ти май беше. Да. Значи още... Но... не много, ако се взема така. И ще е дълбоко. Въздухът е страхотно. Тук все още се чува реката. А може да е някаква друга рекичка. Еми не знам. Или се отклонява тази някъде, или пресъхва докато стигне до долу. Защото долу е само коритото празно, а вода няма. Може да е друга река или там да е запушено. С някаква дърво. Не знам. Като се качвахме нагоре, отведнъж се появи водата. Сега сигурно отведнъж ще изчезне.
колко певци. Много хубаво певци. Ама колко са се разговори риби. Да. Тук водопадчето, където го видяхме на Ива. Да. И то на тази рекичка има 5 водопадчета видяхме малки. Може би някой път се образува голям, не знам. Също за това... Кръсти имаш, те нямат има. Те могат да съкнат тези водопадчета. Да? Живеем на синьо. Тук е минало река, значи сега няма нищо. А другата е там, отзад. Това е друга река, значи. Много там е. Другата е следващата по-надолу. Сега ще видим къде ще се изгори. Да, така, къде води? Тази тук, не знам. Нашата е тая. Нас се интересува. Ето тук има червена и синя маркировка. А живата вода вледенила ли се зимата? Не. Сигурно около крокодила там става много лед, ама тя не замръзва, защото много бързо тече. Но около нея сигурно всичко лед. Защото е пръска. Някой път можем да отидем с зимата. Да, със сигурност тук зимата ще е много готина. Да. Всичко бяло. Бяла и зелена гледка е много яко. Да. Една от най-другите гледки е бялата планина и синьото небе. Зелена отдолу, бяла на върха и небето синьо. Това е много. Я да го видим този. Жив ли? Не. Обърнал се е и е умрял. Да. Ако го бехме видели по-рано, щехме да го спасим. Да. Бомбарчето. Тъй като се обърнат, но пък и по гръб и не могат да станат и така Умира. умират. Ние го обърнахме, но късно. Ама късно. Пътеката. Една от най-приятните пътеки, в които съм ходил. Всъщност е това най-стръмния участък от пътеката. Кое?
Където сме в момента. А, Всичко останало беше равно. това е равно. На спускане тук е адски лесно. Защо не използваме ръцете си, значи не стръмно. Той е умрял ли? Не, жив е. Добре, че. Изглежда ми като път за кола също. Нищо чудно. Принципно може да мине колата. Но бръмбарите тук живеят. Още един. Още един умрял. Я да видим дали умрял. Умрял. Не можахме да спасиме нито един. Ще бъде хубаво да спасиме някой. Охо! Тук има много як чисто черен. Ела да го покажеш. Харесва ли ви? Пишете в коментарите. По принцип видях много следи от много животни. Така да ги кажем, акита. Да. Така че имаме пълно с диви животни тук, но няма път да изключа камерата. Ако се показва някой, да се показва на камерата. Защото сега ако изключа камерата, както казах и по-рано, веднага ще изкочат сигурно сърни, елени, мечки, лисици и какво ли още не. Но аз няма да изключа. А гората е феноменална. Много приятно. Жалко, че от утре няколко дена ще бъде дъждовно с гръмотевици. Да. Така че почиваме малко и после пак. Днеска е 10:05. Не остава доста. Има. 30 минути някъде. Какво повече? Ама иначе така вървим доста добре. Да. Пътеката е като на стража, толкова приятно. Там е по-стръмно. Няма значение. На мен там по-ми харесва пътеката. На стража. Там е връх. Високо. Хубави гледки, тук е гора. Аз казвам, че пътеката поне е приятна. Това е стръмното, като има стръмно.
Ами, ето, исках да видя къде изчезва реката, но забравихме и ето, вече няма. Както на отиване се появи от нищото, така и сега изчезва. Да. Тук има червена и синя. Ето, тук тече малко, но... И някъде натам да отива. Видях едно гущерче на пътеката, ама избега. Общо взето се стига за 1 час. Не видите, толкова стигна. И спокойно хода още толкова некъде. То обаче там е толкова красиво, че виж как си останахме цял ден. Да. О, тук има още един такъв красив черен. Еми, нека си върши работа. Ама много има грозни боболечки, има красиви боболечки. Има. Просто природата така ги раздава. И ето това. Това тук ми е много интересно. Това е... Много странно е, ако е гейзер. Това е мръсно водата. Как това е? Не знам, сети ми, че някаква тръба с вода минава и е спокойно, че... Какво да е това, не знам. Ето още един красавец. What the? Тук беше мръсна водата, защото от струята става кална, а не че е замърсена. Така, вече сме към края на този страхотен преход. Беше изключително красиво. Да. Живата вода. Много хубаво място за разходка. Ти предложи да изкачиме много върхове, но то нямаше смисъл. Ей, това е по-хубава красота. Нямаше да ни стигне времето. Там е копано. Не от глиган. По-скоро глигани е копано там. Тук някъде не бяхме паркирали. Тук ли? Това е страхотна поляна за пикник. Днес като идвахме, тук беше пълно. Беше пълно с хора, като идвахме. Да. Ма точно на тая поляна не сме паркирали. То никой не е паркирал тук. Не, ви казвам по-натам, на близо. Там при големите кучета. Ще видим дали са там.
те дойдоха, защото старото с овце дойде. Те обикаляха с него. Дойдоха да ни поручат. Беха 3 огромни кучета. Не бяха добри. Те само пазят. Да. Ако някой е с пистолет, тогава реагира. Не, те пазят от вълци. Пазят овцете. Също и е също от някой с пистолет. Не. Само овцете пазят. Няма пистолети. Аз съм чувал, че и И специално тези кучета не. Това са глупости за пистолетите. Пазят си овцете, те си имат работа. И си, това работа тези кучета, пазят овцете от вълците. но те не спират никога да работят. Еми, сега ако овцете са се прибрали, си почиват си. Добре, че овцете са си имат слуги и пазачи. Еми, да. Уф. А дали вече има сигнал? Най-накрая се появи Кое? сигнал. Супер! Просто не мога да повярвам, че тук в ниското на Витоша няма сигнал. 4 пропуснати повиквания. Сега ще почнат съобщенията. Ами аз сигурно нали знаеш кой 1000 пъти може да ми е звънял. Добре. Ама няма да му паса. Да си намерим колата първо такова. Тук накъде беше. Полямката. Там има някаква къщичка. Да. Това Това е такова врата на двор. Ето ни е кола. Добре. И естествено помогнахме на един Това беше за днеска. бръмбър. Добре, ходи. Чао от Чао. нас. До следващия път. Да. И много здраве. Всички да сме здрави.